след като го отложиха няколко пъти, за да се рекетират взаимно един друг и да си наместят интересите, очаквано, че го отхвърлих. Това беше смешна история да се прави шоу. Беше ясно, че бъде отхвърлен този вод. Беше загуба на време. Истинската драма ще дойде на ротация. Защото декември месец имаме две много важни дати. 6 и 15 декември за промяната на Конституцията. Това задължително ще ни държи нас до тогава. Когато мен ме питат, защо, господин премиер, си зарязахте академичната кариера и влезахте в една такава не особено приветлива среда, отговора ми винаги е бил кратък и ясен. Защото искам да направя България една нормална европейска държава. Очаквано вторият вот на недоверие към кабинета на Николай Денков и Мария Габриел се провали. Ще успеят ли обаче социалистите да се възползват от взаимните обвинения между партньорите в некоалицията? Тук е заместник-председателят на парламента от БСП Кристиан Вигелин. Здравейте. Здравейте на вас и на зрителите. Вота вече е в историята. Разочаровани ли сте от резултата, че не успяхте да пробиете това мнозинство? Монолитно ли ви изглежда сега след гласуването то? Сега, очевидно, на финала при гласуването то беше монолитно, относително. Но вотовете на недоверие не се внасят непременно и само с целта да падне правителството, да се насочи вниманието на хората към определена тема. Ние постигнахме обаче две неща. Едното беше да фокусираме вниманието върху темите отбрана и национална сигурност и трябва да кажа, че колкото и да се опитваха да кажат, че мотивите ни не са състоятелни, че бил слаб дебата. Всъщност те, вероятно, очакваха малко по-различен вод, който да се насочи по темата Русия, Украина само, нещо такова. И така им бяха подготвени изказванията. Всъщност ние изкарахме на преден план много сериозни теми, свързани с дефицитите в отбраната, в начина по който се гарантира сигурността. И то не само в военната сигурност, но и в други аспекти на сигурността. И показахме, че там правителството наистина не се справя. Но второто, което показахме, вие видяхте как се развиха нещата, това е първия в историята вод, който се гласува в продължение на близо седмица. Нали? Това също би трябвало да го отбележим и то това се случи именно защото, както отбеляза и Корнелия Нинова в краткия репортаж, който показахте, защото се рекетираха взаимно по най-различни теми. Това, впрочем, е вече ежедневна политика в парламента, в правителството. Създава се една несигурност, но вота беше повод това да се покаже още по-видимо. Като казахте критиките между тези партньори, на вас стана ли ви ясно от чия квота е вътрешният министър Калин Стоянов? Това също беше така едно от събитията от последните дни, които пак бяха уникални, мисля, в нашата политическа история, когато лидера на управляващата партия иска оставката на собствения си министър, тъй като ние бяхме уверявани, че това са министри на Продължаваме промяната. Единственият, който не е, е Мария Габриел. В същото време другите две партии, чийто министър уж не е, казаха не, няма да подава оставка, той е добър министър, особено Делян Пеевски. Защото оценява много усилията му за ръководство на ресора. Разбира се. Даже се стана така, че самия министър влезе в публични медийни пререкания с лидера на управляващата партия. Какво да ви кажа? Мисля, че малко по малко в такива критични ситуации става ясно, че далеч не са само на Продължаваме промяната тези министри. Или вече не са. Айде така да се изразя. Да загадна, че е възможно в периода от междуназначаването и днешна дата да се случили неща, които така да са привлекли тези министри в друга орбита. Впрочем, това се видя и с министъра за електронното управление. Там също станахме свидетели на много странни такива медийни заявки, как лидера на управляващо мнозинство плаши от децата му. Доста абсурдни неща, между другото. Нали? Аз не знам как си представят тези хора. Не знам дали си дават сметка как изглеждат отстрани за българските граждани, но ние такива абсурди в българската политика, аз съм доста отдавна в нея, просто не помня да е имало не само поредица от абсурди, една система от ежедневни абсурди. Да, сега лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов каза, че предрече, че голямата драма всъщност ще бъде по време на ротацията. Като представител на опозицията, очаквате ли
тази ротация да се превърне в момент на преформатиране на коалицията. Някой да излезе, друг да влезе или пък по някакъв съвършено различен начин да се препрограмира властта след март месец. Аз смятам, че така както бяха постигнати договорките в началото на управлението, те първо не работят и със сигурност всички очакват те да бъдат променени. Тъй, че аз лично не очаквам ротация, а очаквам два възможни варианта. Единият е пълно преформатиране на управлението, другият е разпад и избори, вероятно заедно с европейските. Да кажем как виждате тогава на пълното преформатиране? Ами смятам, че ГЕРБ ще иска да си влезе този път официално в властта с видими... Ето си официално с Мария Габриел и ще бъде премиер. Да, но смятам, че една част от министрите ще има искане да бъдат сменени, ще влязат политически лица от ГЕРБ, а вероятно и от ДПС, защото виждаме, че ролята на ДПС в това управление от подкрепяща се превръща във водеща и мисля, че сигналите, които виждаме, са доста очевидни в тая посока. Те вървят както през медиите, така и в самия парламент. Не веднъж сте били свидетели как лидерът на ДПС, на парламентарната група все още, вероятно скоро и на самото ДПС, създава ред, кара се на лидерите на другите партии, казва как да се гласува. Това също е доста видимо и мисля, че се прави напълно така съзнателно, за да се види това и на камерите. През тази седмица беше повторена тази дълго лансирана идея на БСП за програмно правителство. Как виждате конфигурацията на подобно управление с подкрепени от БСП експерти? Аз не знам къде е станал въпрос за това. Може би като теоретична възможност е споменавано, но аз не мога да си представя. Говоря от свое име. Разбира се, нямаме решение обсъждане изобщо в тая посока. Не мога да си представя, че в този парламент, при този състав и след тези негативи, които събра и парламента, и партиите, управляващите, които каквото и да е управлението, дори да е програмно, експертно, те пак трябва да застанат зад него, за да има мнозинство. Не мога да си представя, че може да има някакво управление, в което, макар и индиректно, да се включи БСП в този парламент. Така че за мен, честно казано, не виждам такъв вариант. Казвате разпад и предсрочни избори заедно с европейските, които примерно се падат май месец. Така ли? Началото на юни по-скоро. Началото на юни. До тогава да планирате ли трети вот на недоверие? Зависи. Ние не внасяме вотове на недоверие заради самия вот на недоверие. Оценяваме къде са основните проблеми. Искахте преди самия преди местните избори, за да се използва трибуната и за допълнително нагнетяване на напрежение. Сега дойде му време просто на този вот. Не че някаква специална някакъв специален график сме имали за внасяне на вотове, но в същото време нека да не забравяме, че пък точно управляващото мнозинство лиши страната близо един месец от парламент, именно с цел да не ни бъде дадена възможност от трибуната да критикуваме управлението и да показваме грешките, надявайки се на по-добър резултат на местните избори, не им се получи. Да ви попитам като човек, който самия казахте, че отдавна сте в политиката и можете да четете знаците. Как разтълкувахте репликата, тази многозначителна реплика на Делян Пеевски, че доброто предстои? Най-доброто предстои. Това е оптимизъм, който трябва всички да споделяме. Най-доброто ще предстои, когато си отиде това управление и този парламент. Смятам, че макар, че все пак... Подозирам, че не е имал това предвид. Да, сигурно не го е имал предвид, но исках да кажа, че много често има един вид такъв за песимиста и оптимиста, че по-лошо не може да стане. Да не се окажем оптимисти и да се окаже, че може и по-лошо от това. Но такова дъно на българската политика и управление не знам дали е възможно наистина повече от тук нататък. Ние ще изпълняваме нашата роля на опозиция, да показваме грешките, да се опитваме да внасяме повече предвидимост и стабилност в политическите процеси и хората сякаш оценяват това. Но наистина, ако по този начин се продължава, както в последните седмици особено, то е просто вредно това управление. Този начин изобщо на работа е направен на политиката. В този формат аз не знам какво по-добро може да се случи. Сега, то малко има един трансформиран украински виц, че песимистите
Там учат руски, оптимистите учат някой западен език, а реалистите учат как се стреля с Калашников. Но ще го използвам като, как да кажа, като база, да ви върна малко в качеството, което имахте. Първи дипломат, министър на външните работи. Според вас победата на крайната десница на Герт Вилдерс в Нидерландия ще сложи ли в фризера българските очаквания да станем част от шенгенското пространство в съвсем кратки, обозрими срокове? Заплахата съществува и тя се увеличи, въпреки че до момента нашия основен проблем беше Австрия, която не дава никакви сигнали към момента, че ще промени позицията си. Знаете, че трябва всички страни членки да бъдат съгласни. Все пак има три елемента, които трябва да проследим в следващите седмици, за да видим как ще се развият събитията в Холандия. Т.е. Нидерландия вече, както официалното име. Едното е, ще може ли Вилдерс да създаде правителство или ще бъде създадено правителство от останалите партии, които ще изолират Вилдерс като представител на най-крайна партия, която теоретична възможност има. Второто е, ако колко дълго ще продължи създаването на правителството, и като то може да продължи доста дълго и междувременно решението да трябва да бъде взето по този въпрос от сегашното правителство. Тук да уточним, че това системата в Нидерландия е, че той действа като служебно правителство. Точно така. Но това е старото правителство на Марк Рюте, който също е твърде скептичен към българските усилия. Така да е. Възможно е те да не се наемат с такова решение, тъй като все пак вече няма този мандат. Защото е на трето място. Да, но все пак теоретична такава възможност има. И третия елемент, който трябва също да проследим е самия Вилдерс в тази кампания, особено към нейния финал, започна да дава така доста по-меки, да кажа, меки заявки, меки определения. Т.е. той успява в тази кампания да представи себе си не като крайния смекчи и рискован. Смекчи доста елементи от своята риторика. Възможно е, влизайки във властта, да направи една все пак съществена разлика между външната имиграция, незаконна имиграция в Европейския съюз и Шенген и страните членки на Европейския съюз, каквато е България, които сами по себе си вече не са заплаха за Холандия. И напротив, може би той ще разбере, че ако България и Румъния са част от шенгенското пространство, ние ще можем още по-ефективно да пазим външните граници и това да бъде неговата стъпка, за да даде съгласието си за България. Но пак да кажа, все пак нашия проблем към момента, основния, до сега, до днес, беше Австрия. До каква степен, само пак да останем в Нидерландия, тъй като Николай Денков и Мария Габриел посетиха Европейския парламент, включиха се в дебата там. Там в речта си пред евродепутатите Николай Денков каза, че влизането ни в Шенген ще предотврати постането на България в епицентъра на зловредно влияние от Москва. Дори това предупреждение ли няма да накара Виена и Хага да дадат зелена светлина за България и Румъния? Вижте, аз не вярвам те да се трогнат от тези заявки, тъй като по същество това не е вярно. Нашето членство в Шенген няма никаква връзка с другото, което повдига премиера Денков. Може би това е послание, което са преценили от неговия екип, че в Европейския парламент ще намери чуваемост, но не мисля, че това е сериозен аргумент, специално по отношение на Шенген. Виж, за еврозоната има някаква логика да се разсъждава, че включването на България в еврозоната в някаква степен ни обвързва още по-силно с Европа, с европейската интеграция и за напред с нейната сърцевина, но за Шенген аз не виждам връзка между двете. Много кратък коментар по едно събитие, което Владимир Путин се включи в онлайн срещата на G20. Там каза, че трябва да се помисли как да се сложи край на трагедията в Украина. Сега като оставим настрани факта, че всъщност той е действителната причина за тази трагедия в Украина, как разчитате това действие на руския президент? Аз смятам, че всички би трябвало да разсъждаваме по тази тема. Как да се сложи край на тази трагедия. И трябва да има някакъв възможен изход, в който всяка от страните да запази в някаква степен достоинството си и позициите си, защото виждаме какво се случва на фронта. Очевидно в тази война военни победители няма да има. Най-малкото няма да се получи това, което някои се надяваха
Не знам на какви основания, но едва ли не как Украина ще изтласка руските сили в една контраофанзива, как... А не трябва ли според вас Русия да се изтегли до международно признатите граници на Украина? Как едва ли не или Путин ще моли за примирие, нищо такова няма да се случи. Ние неведнъж сме коментирали тази тема за войната, за агресията, но, както виждате, Русия няма намерение да се изтегли, защото тя нямаше да навлезе в Украина, ако има намерение в един момент просто да се оттегли и да каже, ето заповядайте, ние си изпълнихме целите. Да припомня и какви бяха целите. Все пак не знам дали Путин преценява, че ги е изпълнил или поне частично. Но тази война... Да се сложи тази война... цял денацификация на държава. Ами това са целите, които Русия си постави. Аз не ги коментирам. Въпрос е как те оценяват. Защото ги припомнете това. Да, денацификацията е един от елементите. Другото е гарантирането на живота и спокойствието на руските граждани, гражданите от руски произход в Украина, които според руската страна са били застрашени. Но все пак, вижте, трябва да вече... Повече от година и половина минаха от началото на войната. Скоро ще стана две в началото на следващата година. Ако сложим на масата фактите, ще видим, че продължаването на тази ситуация не е в интерес на Украина. Затова аз не давам рецепти, но смятам, че е крайно време наистина да се мисли сериозно за това как ще приключи този военен конфликт, военната му фаза и какви са стъпките за постигане на справедлив и траен мир. Имаме минута и половина да ви попитам за ситуацията в местната власт. Много рязко ще сменя, ама нямаме никакво време. Ваня Григорова днес каза, че БСП е имала полза тя да бъде кандидат и че няма нищо общо с лидера на партията Корнелия Нинова. Тя да си гледала партията, Ваня Григорова ще се занимава с общинските теми. Имате ли някакво дежави от преди 4 години, господин Вигер? Аз напомням последните дни, че то не е само дежавю. Трябва добре, то така започнаха и номинациите, между другото. Така се разви целият процес. Преди 4 години също няколко хиляди гласа разделиха левия кандидат Мая Манолова от победата. И след това, окрилена от тази победа, реши да прави по партийни политически проекти и виждаме къде е Мая сега. Мисля, че това трябва да бъде едно сериозно предупреждение към самата Ваня Григорова. И може би така, до някъде и липсата на политически опит не й дава възможност да осъзнае, че ако шества по студията в последно време, то не е само защото е била втория човек на втори тур на изборите в София, а защото много медии канят само и само за да изстреля поредния залп срещу БСП и Нинова. Мисля, че това не помага на никого. Това е една от причините. Аз не казах, че единствената. Една от причините. Така че аз смятам, че трябва тази тема вече да я затворим. Наистина Ваня да си гледа общинския съвет, ако има други амбиции, да ги показва по както би трябвало да бъде. Но сега, вижте, политиката понякога, трябва и да се побеждава, и да се пада достойно, първо. И второ, историята в последните години много ясно показва, че никой не може сам да печели. Без организация екип за себе си, никой кандидат не може да стигне до втория тур. Така че трябва да отдадем дължимото. Да, Ваня беше добър кандидат, но без БСП Ваня нямаше да бъде на втория тур. Те, че да спрем с тия взаимни нападки, аз мисля, че каквото било, било, нека наистина всеки да си гледа нещата, на които са възложени от избирателите. Добре, благодаря. Това беше Кристиан Вигенин, заместник-председател на парламента от квотата на БСП. Ние продължаваме нататък. След малко тук влиза Владислав Панев.